Бре. Добре хора, здравейте, радвам се да ви видя. Вратата ще бъде затворена сега. Хора, здравейте, какво става, как сте? Вие сте в новия клип, в който ще си говорим нещо много така различно, нещо, което скоро не съм правила, нещо, да кажем просто странно. Добре хора, днес ще си говорим за нещо, как да спесяваме по време на зимния сезон. От какво може да се отървем, от какво нямаме нужда и как просто да не харчим толкова много през зимните дни. Особено ако нямаме коледен бонус или в моят случай бонус коледни знания. Дядо Коледа да налее в уния. What the fuck? What the fuck? Оле, не знам дали виждате, но тук един косъм левитира. Spider-Man is that you? Започваме с съвет номер 1, как да пестим пари по време на празници. Номер 1 е правете си голям обем сутрин. За предпочитане този обем да е поне половин метър по-голям от главата ви, така ще се стопляте през зимата, а снежната покривка няма да достигне вашето тяло и така няма да ви е нужна шапка. Ако се чудите как се прави това нещо, може да отидете да разпитате децата от близкото начално училище, детска градина или гимназия. За предпочитане да бъде детска градина, защото там децата вече имат познание с висшата мода, знаят абсолютно всичко как в новите тенденции. Там ще ви изяснят всичко, което ви интересува. Също така може да ги питате за някакъв екзистенциален въпрос или съвет от личния живот. Те ще ви дадат отговор, защото те вече са надраснали възрастта си. Децата оттам имат вече доста добре развит бюст, имат вече по няколко сериозни приятели и така доста обещаващо бъдеще. И аз не ви насочвам да ходите, защото децата там се карат кой размер тампон да сложат, за да спрат бурната си менструация и там просто няма да могат да ви обърнат внимание. Съвет номер едно, както следва, е не пращате децата си в детска градина или в ясла. Гледайте си ги от дома или ги дайте да растат в саксия. Съвет номер 3. Не купувайте тоалетна хартия. За какво ви? Съвет номер 4 е не бръстете, не епилирайте или не маскирайте краката си поне от ноември. Космите ще намалят студенината в впителната ви клетка, така няма да чувствате студ, ще спестите от нови панталони. Номер 4. Не купувайте нови панталони. Тази година не купувайте костюм на Дядо Коледа. Облечете кучето си. Ще спестите прежда, пари, пък и на кучето му стои много по-добре, колкото на вас. Face it. Номер 5. Не си купувайте пистолет или въже. Ако сте решили да се убивате, така и така ще умрете на 21. Поне да не става зян. Тази година не минавайте през комина. И ако все пак решите да минете, изперете чисто черния си отсаждащ костюм с новия Ариел. Исках да изненадам семейството си, като се спасах от комина. Всичко стана черно, като тупнах, детето ми възкликна. Мама, защо няма Коледа, негър? Негрите имат големи чували дъще. Къде да беше негър? Чувствах се толкова засрамен, но след като го изпрах с Ариел, вече възвърнах доверието на моето семейство. Добре хора, последното нещо, което искам да ви кажа. Стига се скрънзли в газа, защото така и така ще свърши света. И тия пари, които ви остават, може да си ги заврете в дълбокия метеороид, който ще падне. Така че, живейте си живота, отидете да пазарувайте едно хубаво от някоя голяма верига, накупете всичко, което ви е нужно за Коледа и за Нова година. Ако детето ви иска шоколадовия Дядо Коледа, купете. Ако съпругата ви иска шоколадовия Дядо Коледа, дайте и го. И така хора, това беше всичко от мен. Надявам се да съм ви... Всъщност като се замисля, се надявам да не съм ви помогнала, защото се надявам тези неща, които съм ви казала, да не ги взимате несериозно. Не знам за вас, обаче аз много обичам Коледа, много обичам коледните празници. Аз става само много малко време до Коледа и аз нямам да пея ние да дойде, така че вие си прекарате прекрасно една Коледа, къде става прекрасна Нова година. Надявам се тогава да се видим, но все пак ви казвам да си го прекарате много добре. И чао, и моля да Коледа ви донесе хубав подарък. Love ya, bye! Само нещо искам да кажа. И много ме разлика започва да се спряга Снежанка и Дядо Коледа. В смисъл, Снежанка няма нищо общо с Дядо Коледа. Дядо Коледа, джуджетата, Снежанка е съвсем друга приказка. Хора, образовайте се и стига ме занимавайте с Снежанка и Дядо Коледа. Това нещо не съществува. Вие детство нямате ли, бе? Без това, днескашното детство е Бен Тен и какво беше там? О, не, аз не съм майстър ще.